приятели на Head Auto във Facebook. Този месец фирмата ни навършва 21 години и по този случай сме ви приготвили 5 награди. Първата от които е 2 часа на нашия диностенд. На нашия диностенд може да измерите мощността на вашия автомобил, може да проверите дали вашия двигател работи правилно, както и да получите препоръки за желан от вас апгрейд. Всичко, което трябва да направите, е да харесате нашата страница и да споделите този клип.